врата. При това какви опасности? Варга. Ето, Славчев ще влезе в игра. Перна ще се преборят за тази топка и тя не бива да достига толкова лесно до кадър. Много елементарно премина покрай Василев. Много опасно удар. И това е най-лошото. И това е най-лошото. Минутата е 70-та. Данут Лупо се възползва от тази грешка в българската защита и прониза безпомощният Пламен Николов. Вижте колко елементарно кадър премина покрай Василев, подаде към Лупо и той с отменен удар изпрати топката в десния ъгъл. Така е. Така казва и поговорката: не вкараш ли, ще ти вкарат. Само за 3 минути сините пропуснаха на 3 пъти възможност да открият. И сега вече, уважаеми зрители, може да се каже, че всичко започва от начало. Общият резултат в срещата е 1-1. Излишно е да ви казвам, ако редовните 90 минути завършат при този резултат, ще има продължение. Сега публиката трябва да подкрепи нашата, а и те мисля трябва да погледнат още по-смело в атака, като разбира се не забравят